Здравей, Бургас! Има ли в твоя град будни хора, които се чудят как да запазят спестяванията си от инфлация? Или как да ги инвестират в акции, злато, имоти или фондове? Аз съм Крум Атанасов, създател на iGold с над 12 години опит в сектора с инвестиционно злато, който е помогнал на хиляди хора да инвестират парите си по-умно. Огромно удоволствие ти споделям, че идвам в твоя красив град, за да ти помогна. Канята е на 10 февруари, събота, в хотел България на обучение за лични финанси и инвестиции, на което ще научиш как да управляваш парите си в условия на инфлация, за да натрупваш спестявания за теб и твоето семейство. Какво трябва да знаеш, ако искаш да инвестираш в акции, злато или имоти? Защо не трябва да разчиташ на пенсията да се погрижи за твоите старини? И кои са първите стъпки, за да подсигуриш своето по-добро финансово бъдеще, а също и това на твоите деца? Вземи билет още сега, защото местата в залата са ограничени до 200. Цената на билета е само 20 лева, а тази символична сума ще бъде първата ти инвестиция в твоето по-добро финансово бъдеще. Много твои будни съграждани вече взеха билет. Направи го и ти още сега. Очаквам те!